Голямото жури, една от запазените марки на Дарик Радио, направихме почти на пух и прах всички процеси, които се случват в държавата и в света. Опитахме се да ги анализираме. Оставихме отворен финал на всичко това. Отворен финал, за да дадем малко надежда и глътка въздух и на слушателите, и на нас самите за това, което се случва в България, за това, че има млади, успели хора в страната, които, освен че работят за себе си, променят и средата около себе си, която прави нашия живот по-добър и по-интересен. Защо не? Затова ще си говорим за любимия ми проект. Както знаете, 40 до 40. Дарик Радио търси 40 млади успели лидери, които живеят в страната и променят средата. Преди да ви ги представим тези 40, ви представяме журито, което трябва да избере тези млади лидери. И днес наред е Веселка Вудкова. Здравейте, добре дошли в студиото. Здравейте. Директор корпоративни комуникации на Viva.com и член на журито. Имахте ли лична мотивация да участвате в това жури? Лична мотивация? Да. Лична това мотивация най-вече. Винаги имам. Да. Лична мотивация имам, защото, както вие казахте, да открием успешните 40 до 40 млади хора, които да дават пример на това как нещата могат да се случват по добър начин в България, да имаме положителни новини. По-добра лична мотивация от това не може да има никой. Важно е, мисля, че в нашето днешно общество, когато непрекъснато гледаме новини за катастрофи, убийства. Да, това мисля, че са горе-долу 50-70% от новините, които гледаме във всички медии. Толкова е приятно да видиш, че хубави неща се случват и тези млади хора са сред нас. Колкото повече гласност даваме на тях, колкото повече ги представиме пред хората да видят, че възможности има, смятам, че това е мотивацията за всеки един. А вие управлявате наистина доста хора, доста проекти. Ще ни разкажете за тях, как включвате младите хора в тях. Точно за това ми беше интересно да кажете вие защо го правите, защото като че ли остава през годините тези хора, сигурно ги има отдавна, но оставаха невидими. Нямаше ги, а те са правили някакви хубави неща, но в медиите рядко ги показваме, рядко правихме кампании за тях. Аз не мисля, че са оставали чак толкова невидими. Значи в работата ни, в корпоративни комуникации, това са както спонсорствата, това са корпоративната социална отговорност. Ние винаги търсиме точно тези млади хора и търсиме добрите каузи. Каузите, които променят нещо в обществото и които дават възможност на хората да се развиват. Тези каузи търсиме, не търсиме еднодневните скандални неща, които и предизвикват изведнъж еуфория в някого, че нещо ще по някакъв начин ще се появи в медията и ще покаже нещо, нали, че се случва. Търсихме точно тези положителни каузи и тези добри хора, които ги правят. И мисля, че това с времето в Viva.com доста добре сме го развили, както в корпоративната социална отговорност, така и в чистите спортсурства, така и в тази част, която е свързана с стартапите, защото ние работим изключително много с стартап общността. И Дайте пример, звучи интересно нещо такова. Стартап общността ли им? Стартап общността, мисля, че България може би е една от най-напредналите страни на Балканския полуостров, що се отнася до това да подкрепя и да има млади стартап компании, които да се развиват. Ние работим много с стартап фундацията, която е фундацията, съосновател там е Крис Георгиев. Организираме както конференции, така и така наречените стартап уикенди, в който събираме изключително много млади хора, които идват там, за да дадат своите предложения и своите идеи как да могат да създадат един стартиращ бизнес. От тези стартап уикенди произлизат изключително много предложения, например, за развитието на мобилни апликации, която е много близка до дейността, която ние извършваме в телекомуникациите. И на мен лично това са ми любимите проекти, защото аз цялата си професионална кариера съм изкарала в телекомуникациите и особено с мобилни телефони. А днешно време мобилните апликации правят живота ни изключително лесен. Сега ще разкажа за една, която наградихме. Искам с примери да говорим. С примери винаги е най-лесно. Последната, която наградихме в частта конкурс Newborn Ideas на Viva.com е едно приложение с Попал.
Спопал е приложение, в което младите хора, които се интересуват и искат да упражняват някакъв спорт, но, например, нямат партньор, не могат да намерят партньор за тенис или да се съберат отбор за футбол, могат да се включат в това приложение. Има запазени кортове, има запазени игрища. Те могат да съберат такъв отбор и да отидат да играят. Не знам дали гледахте съвсем скоро, мисля, че вчера беше едно проучване, в което се казва колко малко спортуват българите. Мисля, че това приложение дава една много добра основа да нямаме извинението да не спортуваме и винаги да имаме партньор, с който да можем да го правим това. И това приложение, аз ще кажа дори и хората, които са ги развили, Михаил Илиев и Димитър Вълов, изключително млади, надъхани хора, които осъществяват идеи и сбъдват мечти. Въпросът е и как да стигнат до вас. Вие как разбирате за тези млади готини хора и как те могат да разберат, че вие имате нужда от тях? Като голяма компания, която... Това винаги се стремим ние да направим по изключително лесен начин и това е с организирането на тези стартап уикенди и с тези стартап конференции. Обявяваме конкурса, той е 2 пъти в годината, на пролетната и есенната стартап уикенд, който се провежда в Viva.com Art Hall и който се организира от стартап фундацията на Крис. Така че всеки, който има желание, винаги може да се включи. Следете, лесно е, достъпно е, прави се 2 пъти в годината, абсолютно достатъчно, така че можете да участвате и нещата да се получават и с такава корпоративна подкрепа, нещо, което е важно за началото. Рекламите сега ми дават знак и след това продължаваме разговора с вас до края на предаването. Колко е важно да има млади, сериозни и предприемчиви хора в страната, в която живееш, които да правят живота ти по-смислен и по-лесен. Защото повечето от хората, които са в проекта 40 до 40 на Дарик Радио, наистина правят живота ни по-лесен с изобретенията, които създават. Говорим си с член на журито, Веселка Вудкова, директор корпоративни комуникации на Viva.com. Продължаваме разговора с вас. Вие имате ли някакви фаворити сред номинациите или различни области? Образование, IT, култура, бизнес, предприемачество. За предприемачеството споменах, но сега бих споменала другите 2 теми, които на мен са ми изключително интересни и които ние като компания също сме припознали като каузи, в които инвестираме много. И това са образованието и културата. Образованието, първо, защото смятам, че е изключително важно да имаме качествено образование, така че и подрастващите, и завършващите в България хора да остават в България, а не да търсят своето поприще навън. И другото е културата, но ще се спра първо на образованието, ако ми позволите. И образованието в сферата на точните науки и образованието в сферата на историята и родолюбието. Точните науки, както знаете, математиката, там където ние през годините сме били от водещите нации с нашите изключително надарени ученици, математици, напоследък забелязваме, че когато децата отидат на училище, математиката не е любимия ми предмет. Проследявайки защо, ние се свързахме с БАН и Съюза на математиците в България и открихме, че начина на преподаване в училищата понякога е толкова устарял, че децата в днешното много технологично общество и пълно с технологии, които им позволяват да правят какво ли не, много трудно разбират математиката и тя не им е интересна. Математика трудно се преподава днес на черната дъска с тебешир. Затова създадахме една изключително интересна платформа за интерактивен начин на изучаване на математика, която се казва Viva Cognita, където децата могат във всички възрастови групи да намерят, да открият математиката чрез компютър. Как можем да решим една задача чрез компютър, откривайки решението, а не използвайки теоремите и всичко, което по принцип е толкова теоретично. Как? Това е чрез една много приятна програма. Лесно и приятно, това е отговора, GeoGebra, която дава възможност на децата чрез интуитивен начин, чрез местене например, на мишката, да открият решението на една задача,
И да се състезават, имат теми на месеца, да се състезават. Ние организираме редовно състезание, така че да ги преобщим. Има интерактивни виртуални задачи, така че те да могат да влязат по всяко време и да открият това, което на тях да им е интересно, да могат да го решат, да не е изключително трудно и по този начин да ги накараме отново да припознаят математиката като един изключително интересен и полезен за всички ни предмет. Математиката е в основата на всичко. Аз лично не беше любимия ми предмет в и аз имам комплекси от математиката и трябва. Голями комплекси имах, но сега трябва да призная, че когато седна, дори ми е изключително интересно, решавам задачите, може би за по-малките класове, но пък го решавам с удоволствие. Редовно организираме ние състезания. Даже този уикенд в неделя ще имаме присъствено състезание на всички добре представили се ученици в състезанията, които проведахме онлайн до сега. Така че те да могат наистина да покажат своите дарби на място. И естествено за тях винаги има много поощрителни награди, така че винаги да имат желанието да влязат отново и да решават. Обаче за математиката аз знам за този проект, обаче има един свързан с историята и опознаването на България, който ми е така близко до сърцето? Да. Разкажете за него. Както казах, и за мен ми е по-близко за сърцето, защото с математиката, когато бях ученичка, имах проблем. Но българска история, Сдружение Българска история, това е, не знам дали сте ги проследили в Фейсбук и дали сте имали възможност да ги намерите там. Това е една Фейсбук група от двама изключително ентусиазирани младежи, организирана от Марио Мишев и Иван Кънев. Това, което те правят, е просто достойно за адмирация и шапка свалям на ентусиазма, с който тези младежи са се захванали да популяризират българската история и по-скоро не това, което всички знаем за българската история, а малките неща от нея. Тези, които са свързани с определени райони, с история, която е свързана с определени местности, така да я популяризират, че да стане достъпна, да стане да я припознаеме като народ, да се гордеем от това, че сме българи. Те организират редовно уроци и преподават уроци на породолюбие на ученици, обикалят училищата, изнасят лекции, снимат кратки видеофилмчета за неща, които не знаеме, така че те да могат да се асимилират добре от децата и от по-възрастните, когато ги гледат. Всеки ден, влизайки във Фейсбук страницата, тя има над 200 000 почитатели. Можете да научите нещо за нашата история, което не сте знаели, с което да ви накара да се чувствате горди, че сте част от че живеем в тази държава. Друго, което правят и което сега стартират, е една платформа, която се казва Viva History, която е изцяло видеоплатформа, в която ще разказваме и ще разказват с кратки видеоклипчета емблематични моменти от историята на България и родолюбието, свързани с отделни категории. Така че на 1 ноември те ще я лончнат и ще я представят пред всички и се надявам наистина историята и родолюбието, така както те да го виждат, да стане част от нас, така че да се ме горди, че сме тук и живеем тук. Връщам ви към проекта, защото вървим към финал на този разговор. 40 до 40 критериите, по които ще избирате вие. По начина, по който ще избирам млади хора, които имат идея, която е добра и която развива обществото в положителен смисъл, които имат ентусиазма и борбеността да я доведат до край и най-вече упоритостта, защото знаем, че всяко добро нещо, ако искаме да го направим, то отнема изключително дълго време в нашето съвремие. Човек трябва да е упорит. И те да са пример, така че младите, които не са постигнали все още този успех, да ги припознаят и да видят, нещата могат да се случват. Това ще са моите критерии. Защото трябва и характер, за да можеш да успееш. Много хора има с идеи, но нямат характер да я доведат до края. Това е много важно нещо. Или нямат малката увереност, която да ги подбутне и тези хора, които ние ще изберем, ще бъдат пример за точно това. Добре, и такъв да бъде финала на този разговор. 40 обаче на мен ми се струват много малко. Мислите ли, че има повече, които имат шанс? Затова ще имаме издание и до година. Добре, това е добро обещание и до година продължава проектът на Дарик Радио 40 до 40. Така завършва предаването "Кой говори" за днес. Спокоен ден от мен и на Александрова. До чуване.